Здравейте на 22 януари с Култура БГ. Петък е ден за кино и в рубриката ни заедно с колегите и приятели Благой Иванов и Димитър Дринов ще обърне внимание на Джеймс Ерл Джонс, който навърши 90 години буквално преди броени дни. Също така ще си припомним още за големия наш актьор Велик Горанов, който днес трябваше да празнува 75-я си рожден ден, но за съжаление точно на Коледа ни напусна. При нас ще бъдат професор Александър Илиев и режисьора Борис Радев. Следващата ни тема е отново свързана с днешния ден. Още един голям човек, роден днес, 22 януари. Това е Велик Горанов. Днес трябваше да навърши 75 години. Ще си спомним за него с професор Александър Илиев и Борис Радев, на които благодаря, че са тук при нас. Наистина почетем с благодарност и усмивка. Един човек, който, както се казва, е един от първопроходниците на цял жанър в българското изкуство, с когото цялата мим култура свързваме по един или друг начин, който създаде след себе си школи, продължения, нали, то вече се разви цялата тази работа, но и който имаше своето собствено място и въобще в киното и театър. Професор. Мога да кажа, че се запознах с Велио 76-та година, току-що завърших казармата. И тогава той и Милчо Милчев, те работеха заедно, ме приеха в неговото студио Пантовима. Като даже той ме попита дали не съм учил някъде в чужбина. Аз бях работил сам в казармата и то. Бях хванал млади войници да вървят в кръг, за да изследвам походките и така нататък. Той си използвах целият ресурс. И оттам нататък Велио пред очите ми, освен че изгледах неговия култов моноспектакъл, един ми разказва, пред очите ми ми даде, може би, най-важните уроци в пантомимата, заедно с Милчо, за педагогика на първо място, тъй като той създаде цяло движение. Факт. На второ, той беше на световно ниво мим. Това беше ясно за всички. И това, че на първо място беше актьор, го отличаваше от почти всички останали мимове. Както Жан-Луи Баро, нали, който последствие стана мой учител. Той беше на първо място велик актьор, театрален и киноактьор и след това вече влезе в пантомимата. И следващото нещо, че той стана, се изгради като режисьор, което е вече друга работа. Там е виш пилотаж. Не само да го играеш, а след това да създадеш образи, действия, отношения на сцената. И на последно място, всъщност не на последно, той е и автор. Той е автор на много сценарии, на методики за пантомима. Човек, който е преподавал дълги години в ВИТИС на времето, сега НАТФИС. Не само проправил бразда, но посял и много семена в нея. Господин Радев, наистина и един самороден талант, много казвам, правилно каза професора, актьор, който е вътре в пантомимата. То не е просто движение. Той е наистина един актьор, който в където и да се появеше в филм или в това, оставяше своята следа. Беше забелязван. Велю Горанов е ученик на Боян Дановски. И аз се запознах с него в един по-късен етап, 88-ма година, когато той създаде своята школа, наречена Театър Движение, Държавен театър. Направи един голям държавен конкурс, който аз печелих и станах част от тази трупа. Вътре бяха Васил Инджев, Виктор Пасков беше главен драматург. Изобщо беше направил може би като Марсел Марсо, така някак си искаше да създаде една школа и вече, както Сашо каза, така синкретични артист. Той от монопантомимата отиде вече в един движенчески театър. Аз самия съм го питал, ние бяхме много близки. Бе, как така реши с пантомима, нали, от театъра? Той с изключителни качества за драматичен актьор. Невероятен глас, невероятно присъствие. И той вика ми, професора, така нарича Боян Дановски, абе, гледаме така първи курс и вика, абе, моето момче, ти и с гръб като си така някак си говориш. Трябва да се насочиш, има такъв тип. Той, Вели, вика, аз нищо не знам. И каза, благодарение на професора,
започнах от тук, от там да се самообразовам, за да достигне наистина до световни, върхове в, това изкуство и да създаде наистина и в България една такава платформа за такъв тип, театър. А къде, професор Лев, стои пантомимата след Велю Горанов? Този въпрос е относително сложен, тъй като пантомимата беше мода в България. Точно така. И до 93-4 година тя се развиваше бурно. След като навлязоха така наречените медии, информационни технологии, по-късно интернет. И всичко премина на клипове, на това, което е вече в телефона ни. Пантомимата в България в момента е много назад. В академията имаме специалност пантомима, аз водя единия клас. Друг мой колега, също Велио се казва, само че Велимир Велев води другия клас. Тези мимове ние ги губим. Те излизат веднага на международния пазар. Но днес, без да се знае пантомима, няма как да се играе в киното, защото всичко е зелен екран, движенията са въображаеми, точно трябва да се следват. Има пантомимно бягане, дори и пътеки не ползват, за да не ги трият после. Пантомима трябва много в съвременния театър, тъй като става все повече визуален. Той се конкурира с всички други медии по света. И въпрос на време е най-вероятно и на средства, и особено в този странен период, в който се намираме в момента, ако не ни мине COVID път, както се казва, да се направи един сериозен пантомимен театър, най-вероятно и в чест на Велю и на Милчо, които вече не са между нас, за да се продължи това нещо. Това е древен жанр. Още преди да има слово, имало пантомима. Хората са разбирали точно с действия, отношения и образи. Така че това няма как да не е. Да не бъде конвертируемо. Най-малкото, че 8 милиарда жители ни разбират без думи. Господин Радев, мисля си по този въпрос, той замисля се, какво означава да прокараш една партина в една абсолютно все още непремината територия? Да създадеш път, да го изкопаеш, да тръгнеш, да поведеш едни други хора след тебе към нещо, което е абсолютно неясно. Това говори много за характера на, един човек на първо място, мисля си. Да, много хубаво, го каза. Значи Велю имаше огромното вътрешно, огромната вяра, че много разбира от това нещо. И упование му даваха неговите изключителни успехи в чужбина. Значи той в Лондон е обявен за най-мим номер едно на света. Веднага получава на Бродуей договор да поставя на Бродуей такъв тип на спектакли. Естествено, не го пускат. Нали? С мимодрамата, която той фактически започна да се занимава, този тип театър, на който той преведе големите произведения литературни, като Дон Жуан, Швейк, мечтаеше Достоевски да направи на пантомима. Нямаше... Значи ние сме пътували из целия свят. Мексико, Италия, Марокко. На всички фестивали, на които се явяваш, той побеждаваше. Значи Кирския фестивал му връчиха наградата на, Сфинкса. В Арецо спечелихме първа награда, фестивал Авангардния театър в Арецо 90-та година. Значи този човек имаше това огромно самочувствие в най-хубавия смисъл на думата. От резултатите, които той получаваше навън. И от тук му остана някакси този Достоевски не можа на пантомима да го направи. И за това, като ме покани много години след това, аз да го режисирам в спектакъл Велики инквизитор, той вика, бе, мисли го, Без самия Достоевски, без думите няма как да стане. Заповядай да го направим заедно. Разбрах от вас, че се подготвя на сцената на Сълза и смях. Така едно, почет официално. Да, в негова чест директора Петър Райжеков подготвя една специална вечер, на която кани всички негови почитатели на 1 февруари от 19 часа в Сълза и смях, вечер на Велю Горанов, в която ще има една специална програма, вход свободен и той кани всички негови почитатели.
Това е прекрасно. Професор, последни думи. Последни думи на втори, на следващия ден е спектакъл, посветен пак на Велю Горанов в надпис Кръстю Сарафов. Това е дипломен спектакъл на моите студенти «Реката на залеза». А след това, следващия спектакъл, те трябваше да бъдат обърнати, е «Дон Жуан», като е направен на пантомим. Разбира се, версията на Марсел Марсо, но няма как да избягаме от светлата сянка на Велю Горанов. Точно обратното. Ние трябва да се потопим в нея. Много ви благодаря, че бяхте тук по един, смея да кажа, прекрасен повод. Българската национална телевизия също естествено ще окаже почет към Велю Горанов по случай неговото рождение. БНТ ще излъчи, извинявайте, разсеях се, ще излъчи документалния филм «Мимът» по сценарий под режисурата на Марин Димитров. Можете да го видите днес от 17 часа и 15 минути по БНТ 2. Всичко от нас за днес. Ако сте пропуснали нещо, можете да видите цялото ни предаване или части от него на сайта на Българската национална телевизия bnt.bg или намерете с така пълна концентрация страницата ни във Facebook. А ако сте в движение и не можете да стоите пред телевизорите, гледайте живото излъчване във Facebook. Желаем ви приятен ден. Млъквам вече. Гледайте ни отново в понеделник. Започваме в 11. А сега следват новините на БНТ.